کلیج را کل کرد بازو جا یک کوته است که در بینش 20 نفر جای میشه یاد منی 60 نفر هم اندازه ات کوته است که حیوان دو زندگی کردن نمیتانه کوته چوبی است بوی از دمنش که تشناب میکنی اونم اونجا دنپنج تشناب تا میکنی هر چیز تم میکنی Накман е беженец от Афганистан на 32 години. Срещаме го в Истанбул през октомври 2022 година. По думите му, мястото, за което говори, се намира в България. Използва се от полицейските власти за временно задържане на бежанци, преди да бъдат върнати в Турция, без да могат да подадат молба за закрила. Съвместен екип от журналисти на 8 европейски медии, Lighthouse Reports, Le Monde, Der Spiegel, SRF, Sky News, ARD, Домани и Свободна Европа разкри, че няколко страни от Европейския съюз използват нерегламентирани места, в които задържат мигранти, преди да ги отблъснат зад граница. Наред с Унгария и Хърватия, сред тях е и България. Срещаме група сирийци на километри от българската граница, след като са били върнати. Един от тях се съгласява да говори с нас, ако лицето му остане скрито. И той разказва за хангара. يعني اكبر شخص عمره 30 سنه عندنا 3 ايام نطلب الاكل نطلب الشرب ما يعطونا المي الا كان بدي اعبي لك المي من التواليتات ما بدي اعبي لك С помощта на Google Maps и разказите на бежанците разбираме, че мястото вероятно се намира в граничното полицейско управление в Средец. Решаваме да проверим дали това е истина. Стигаме до ГПУ Средец. Мястото прилича на описаното от Кенан. المدخل اول ما بتفوت عندك على الباب بوابة كبيرة تمام؟ عيدك اليمين في بناء آخر البناء البناء لونه أزرق وأبيض عند بعد ما تخلص البناء بآخره بتصير الباب تبع المدخل هذا تمام؟ في عندك هنيك له درجتين عيدك الشمال سياراتهم سيارات العسكرية نميرم باراكتا която беженците наричат клетка или хамбар и решаваме да проверим дали в нея има хора. Приближавайки мястото, чуваме гласове и се усеща ужасна миризма. Поглеждам вътре и виждам, че е пълно с хора. Те са затворени с решетки. В следващия месец екипът ни засне бараката още 4 пъти, винаги пълна с хора. Поставихме камера в бараката и заснехме как хората затворени там биват изведени от служител с униформа на гранична полиция. В три от посещенията забелязахме в двора на полицейското управление автомобили на Европейската агенция за гранична и брегова охрана Frontex, паркирани точно пред бараката, пълна с хора. С писмен отговор до екипа ни от Frontex потвърдиха, че имат командировани служители в района на Средец, които участват в наблюдението на границата, но не и в процедурите по връщане и убежище. От 2021 година офисът ни за основни права е регистрирал 10 сериозни инцидента на българската граница с Турция. Един от тях е свързан с района на Средец, но по никакъв начин не е свързан с условията в граничното управление. Информацията, която ни споделихте, беше препратена от офиса ни за основни права, който ще провери твърденията. Българският министър на вътрешните работи Иван Демерджиев отговори на въпроса на екипа ни с това, че България не нарушава човешките права на бежанци и мигранти. Ако мигрантите не проявяват агресивност, уверявам ви, че няма да има никакви случаи те самите да са потърпевши от действия на гранична полиция. Благодаря ви. Броят на хората, опитващи се да пресекат българо-турската граница, за да търсят убежище в Европа, се увеличи през 2022 година. От началото на годината МВР е отчело опити на 153 460 души да преминат през границата. Това е 4 пъти повече от същия период на миналата година. През 2022 година българските власти са задържали 10 322 незаконно пребиваващи в страната или 1,8 пъти повече от периода януари-октомври 2021 година. Зачестиха инцидентите с превозни средства на трафиканти, превозващи мигранти, като в такива загубиха живота си двама полицаи, а един остава в критично състояние. По думите на адвокат Георги Войнов, гранична полиция има право да задържи мигрантите в арест до 24 часа, след което, ако те поискат убежище, да ги премести в отворен бежански център, а ако не, в център за мигранти от затворен тип. Центровете за задържане или тъй наречените арести на гранична полиция и на което и да е полицейско управление не трябва да изглеждат така, освен ако хората не са държани там за нещо от порядъка на 5-10 минути,
докато бъдат преместени в място за задържане. Тези места трябва да имат камери и да отговарят на определени стандарти, т.е. да имат легла, места за сядане, отопление, прозорци. Това определено не изглежда като нищо такова. През 2022 година България отвори и два временни центъра за бежанци в Любимец и Елхово за над 8 милиона лева, осигурени от Европейския съюз. Тук хората се настаняват в фургони. Предназначението им е именно за краткосрочно настаняване на бежанци от Африка и Близкия изток, докато не бъдат идентифицирани и изпратени в центрове на Държавната агенция за бежанците или на Агенция Миграция към МВР. Вместо това обаче, властите настаняват там украински семейства, бягащи от руската агресия, които автоматично получават временна закрила и изобщо не би трябвало да са там. А бежанците от Сирия и Афганистан, с които разговаряхме, разказват, че българските власти ги връщат директно в Турция, натоварени на военни камиони. Екипът ни забеляза много такива камиони в района на ГПУ Средец, като видяхме и един по пътя към границата с Турция, ескортиран от гранична полиция. Според Конвенцията за статута на бежанците на ООН и Българския закон за убежището и бежанците, България няма право да връща хора директно в Турция, без да им е предоставено право да подадат молба за убежище. Ако не искат да потърсят закрила, те трябва да бъдат депортирани или отведени до границата по официален път. Местни хора от селата по границата също потвърждават, че мигранти биват връщани обратно в Турция. Мигранти. Но по-рядко се виждат. По един, по двама, но колите, които ги връщат, минават често. Които ги връщат, как, да. Как ги връщат? Им откъдето са се дошли. Независимо от всичко, което преживяват, опитвайки се да влязат в Европа, бежанците не се отказват. Мемрем. Да уджам мемрем. Ега да и раям бъмрем мемрем. И тараф екзрачан са жзията са умед дарем къса базен да ги олада ма джур мешам, ад Афганистан джур не мешам. Потърсихме българските власти за коментар относно показаното в този репортаж, но до редакционното му приключване не получихме такъв. Така по въпросите дали България държи бежанци в нечовешки условия без достъп до процедура за закрила и дали това става с участието на Frontex, остават без отговор.